Кара отвънка да сме на равни условия. Ти ли сложил сколата? Алекс е сложи сколата. Да, нашия екип е сложи. Само си искам да ми свалиш телефона. Не, няма да сваля Аз телефона. искам телефона да се свали. Ма ти мога да искаш Защото? и лепа брена да дойде да ти пие Няма на лепа Защото? брена, само Не, още малко. Искам телефона да се свали. Не, Защото? телефона няма да Какво се ти сваля. казах? Защото? Ти телефона искам да се Защото? свали. Защото? Казвам ти. Ски, че виждаш какво става. Телефона искам, няма какво става. Въй. Какво ти казах? Плащаш или не плащаш? Защото Казах ти, телефона искам да се ти свали. изпълняваш административна длъжност изпълнявам и си на работното си административна място длъжност. и Така. мога да снимам колкото си Добре, искам. Хубаво, дай му това. Дай всичко, дай всичко. Ето. Почвай да пишеш. Почваме. Кой Снимаме, пишем. Кой е това? Той заради тебе. Почвай да пишеш. Аз ти казах, че заради мен. Да бе, почвай. Дай да пиша някакво. Чакай, дай. Кой е това? Аз не съм от тия други. Добре. Това по кой Всичко е наред. Ама по кой член? По кой член съм предупреден? Бележка. Всичко. За какво ме предупреждава? Предупреждам, казах ти. А, не ме Защото не ми е за първи път. Да, знам. Това днеска не го дадаха. Да. Спокойно, човек. Ти... Добре, окей. Тук сега ще пише трите имена. Добре. Защото, нали, Е искате... протокол за устен сигнал. Да, Да. нали, защото обикновено всеки път... Точно искате така, да, супер. Кажете Да, ама това е данни. протокол за устен сигнал от длъжностно лице, Да, бе, от човек. мене, Ама аз не от съм. мене. Аз ще напиша моите имена. Защото... А, ти ще ми правиш... Чудесно, браво. Да. Ай, Чу, ама супер. сянка някъде да ми се опишеш. Не. Добре, нали трябва да го Да, добре, пиши, капака, нямам. Аз това интернета използвам като... Добре, окей. Малко на сянката. Да, бе. Я излез се представя, господине. Да, чакай да го видим. Отивай да гледаш, Да, дай да го видим това обаче. Може малко да си Какво пише? Свали телефона, ти казах. Не Свали дей, телефона, не а то дей. последен път да предупреждам. Посягаш, така ли? Аз ти посягам, Ти свали служебно телефона. лице ли си? Юри, свали телефона. Ти служебно лице ли си? Служебно лице съм. Тогава се легитимирай, Колата искам да твоя ли? видя какво Колата твоя пише. ли? Да Колата видя твоя ли? какво пише. На коя е колата? На коя е Няма колата? значение на кой е колата. Няма Представи колата. се. На коя е колата? Кой си ти, че ще питаш коя на кой е За колата? кома снимаш? Кой си ти, бе? За кома снимаш тогава? Ти блъскаш. За кома? Ето, виж. Че господин Какво Древ не пише? блъскаш. Какво пише? Кое Какво е пише? това? Какво Ето, пише? ето, виж. Какво пише? Ето, Прочети виж. какво Не ме пише. докосвай. Виж, Прочети какво пише. Не Коце. ме влизай в Свали, ти личното казах. пространство. Свали телефона.